Здравейте хора, аз съм Invisible Man, този път съм сам. Така, пак ще се опитам да мина този джъмп. Отново няма да е цяло, нали, всичко да е в джъмп. Така. Ще да натисне 9 по погрешка. Така. Да се опитаме. Само да си правя столчето. Много съм. Не, честно. Не знам колко ще ме гледат, но надявам се много. Не, наистина за сега доста малко ме гледат. Това е епизод 1 за V-Box. Не трябва да ги правя повече от 11 минути клиповете, защото ще станат прекалено дълги и няма да мога да ги кача. Така стана с първи епизод на Minecraft Minigames. За жалост. Да. Да се върнем към самия джъмп. Има доста нива. После може би ще вляза с друг ник. Така. Ето. Както знаете, когато дойдеш тук, това блокче се активира и те избутва. Едни хора казват, че трябва да се застане отгоре на блока и да се скочи. Други правят като мен. Изчакват блока, стъпват на него и скачат. В повечето случаите избутва. И да, напред след това идват фенсове, издигнат и на високо. Това да кажем, че е кула от такова. Как е? Stone Bricks. След което пак следват такива, две подред. После си на... После сте на... Ей там, не ги виждате. Точно там. След което пак следва фенс. Оградки. След това Soul Sand. Пак Soul Sand. Пак оградки. И минавате джъмп. Думи е лесно, като го гледате е лесно, но... аз съм нуб, иначе може би ще го минете бързо. Да. Та ще спра клипът и ще се видим на Сплек, мисля, но не съм сигурен и ще се видим след малко. Здравейте хора и след малко почваме Сплек. Сервер отново е Minecraft. За тези, които още не са разбрали. Не, че има много хора, да ме гледат. Ей, къде? Не! Леле! Так може да пана на последното. Бе. Как можах? Прецаках се жестоко. Окей. Няма нищо. Да ги опухаме здраво. Хайде, мри. Ле. Аре, бе. Поде! Давай, мри. Падай, бе. Ей. Хал Джордан. Леле. То си правя да падна. Омага, не мога да убия никой. Леле. Ела бе, бот. Това съм по-голям бот. Леле. Абе,
Гледай го. Не, мале. Пребах се жестоко. Добре. Защо? Няма значение. Играем на друг мап. Добре. Мап 3. На мап 3 аз. Давайте да мап 3. Come on everybody. Така. Добре. Мисля след това да изиграя на игра на Hide and Seek, така че ще паузирам и ще отида на Hide and Seek. Така хора, не можах да намеря, не можах да играя Hide and Seek, така че мога да ви кажа чао.